Оф, този динер как ми преседна, майко. Сега ще го оправя с една цигара. Теко, какво правим, че? Какво правим? Нали трансформация ще да правим? Хората нагледат, следват. С тия глупости пак си почнал да пушиш, човек. Ела сме сега да закараме на място. Давай, влизай тук сега. Дай да посмятай малко сега. За цигари колко пари даваш? Около 10 евро, ще по 2 кутии на ден. 10 евро. А това хранене колко пари ти струваш? 8 евро. Стана до 18. Добре, 18. Сметнем за месеца колко прави към 500 евро. И като знам какви сте слаби ангелите, ще седнеш, ще пинеш някъде 700 евро. Ти за 700 евро знаеш какво мога да направиш? Майстре, яла за малко. Дай да му покажем сега за 70 евро какво може да си купи той. Дай ми 2 чешки от това свинско бонфиле. Дай ми 2 пъти меча лапа. Дай малко свински гърди, 2 броя. И от пилешкото 2 чешки не служи. Така. Люти чушки малко да потръгне хапката. Дай ни маслини. Дай един мед за закуската. Кремвърши. Обичаш ли, бе? Дай малко кремвърши. Питал мляко ще дам. Майстре, дай да видим колко ще му струва храна. Видя ли сега как за 100 евро ще си купиш хапване за 2 седмици? Да, всъщност си прав. И се замислям, че много хора харчим излишни пари за глупости и за вредна храна, като реално качествената храна не струва толкова много пари, а уж ефтиното излиза скъпо, защото вместо да давате пари за лекарства, може да дойдете в магазин Титуляр и да получите качествена стока.